Абре, истина велят нашите стари. От и Македония кладели от мъки. От мъки името Македония останало. Македония, мъки, мъки, Македония. И тогава подели руско-турската война, Берлинският договор стори ние да пееме на бреговете на Вардара и Белото море. Проклета и триклета, да бидеш ти Европа, блуднице вавилонска, кръвнице македонска. От и Европата раздели българско на три и остави Македония Одринско по турско. Но апостолито, начало с Гоце Делчев, Бог да упрости, организираха организацията и покрай тия люди некак пофати да витае и в мене друг дух за избавление на моя мил български народ. И аз на самия от Никен живот им завидех. Оти качуваше световния поет Пейо Яворов: ден денувам, кътища потайни, нощ нощувам, пътища незнайни. Пейо Яворов. И още с враг врагувам, с благ благувам, вера зарад вера, с враг врагувам, мера според мера. Като кажа другарето така: абре, Танаси, ги оставиме чуждестранците да ни пишат историята, и аз се съгласих да напишам какво шо имам видено във времето на комитските години. Оти и аз много години одих комита и бех четник на такива големи и славни войводи, като Гоце Делчев, Яне Сандански, Кръсто Асенов, Ристо Чернопеев, и още го имам видено войводата Апостол Петков на прекор Ениджавардарското слънце, но не съм бил негов четник. В Македония много още големи и славни войводи имаше, но них и аз ги немам видено. Зато и аз ги пишем, шо имам видено с очите си, а за моите войводи да ме проси Господ, сакам да напишем и шо съм научил от много години ровене и събиране на сведения за них. Оти и аз тога и млад бех и глупав, не можех всекой път да ги разберам на моите войводи действията и думите. Но и мало един професор по историята го запишал на сите войводи животът на книга за историята. Абре, Блаше, кажай, шо има? Викате ли люда? Кой, бре? Не ги знам кои. Някой от вас тука? Някой от вас минатият вторник е бил на Вели Пеливан на Чифликот? Някой от вас я издадел моята чета? Мислейте скоро кой е. Мислейте кой е и на къва е вечер. Малечко и големо, женско и мъжко, Сатър. Сатър. Беше дойден съд да ни съди воеводата Апостол Петков и Ниджевардарското слънце. Сега и аз нема шо да ви разказвам, ами имало един американец, Алберт Сониксен. Со нас бе и много чуждестранци. И той американец Сониксен одил четник с отчетата на Байпостол и писал за Байпостол цела книга. И в тая книга он напишал така: Апостол беше македонски от Робин Худ. Апостол беше македонски Робин Худ. Султан Абдулхамид прати един от своите роднини, за да узнае условията, при които Апостол се оттеглил в революционна дейност. Той мисля, че Апостол беше най-голям, най-важна личност на революционната дейност.
Преди създаването на революционната организация, той беше харамия, разбойник. Но след раздаването на организацията става голяма войвода. Но не обичаше да слуша заповедите на анемичните градски учители. Апостол с 38 негови четници били обкръжени в едно село близо река Вардар. Водили 20 часа бой, артилерия, кавалерия, пехота, всичко. Само 2 души избягали. Единият от тях беше апостол. Кой си ти, бре? Бре, млъкнете и пукнете тамка. Кой? Ти, бре, Танасе. Оти беше минати от вторник на Вели Пеливан на чифликот. Оти предаде моята чета, бре. Нимбре, господин Постоле. Не е задел он четта. Брат ми Танас отида на чифликот на Вели Пеливан. Да моля за волова да купа. Оти дедо ни на времето имал 4 чифта волова и 4 мина сина. Кога ги делил воловата, на всекой се паял по 1 чифт. Татко ни сега има 4 мина сина, 1 чифт волова. И ни се пая по половин вол на човек. Зато брат ми Танас отида на чифликот да моля волова да купа. Млъкне, пукне тамка, бре. Кой беше там с отепка? Кой беше там с отепка? Момите, бе. Аз бе. И аз бех тия момите, бе. Бели, нали се сърни на се. Стара не ви оставаря. Аз бех и аз ви бех. За волова питаше човекът, а нас не е виновен, он кабат нема. Не те питам тепка. Ти, бре, Щерю, си селски войвода, бре, Щерю? Къде одиш ти, бре? Не ти кажа, от сум тук. Не кажа и не ми кажа, ама требуваше караул да назначим кой да бидат. От аз те оставам на турците да се радисат като минати вторник. Седечко. Намислихте, що има да ми кажувате? А кажете сега. Кажи, маре. Ти кажа, моти да не кажа. Как така ще ли назначи брат ми караул да пази отвънка на нашата къща? И кой знае как, Господ го знае как. Ще риди с извинения се фърли от сгори мен. Аз така спивам на миндерът на елинойкно време. И как го усетих в темното, го познах и фатих да църкам. Татко, скоро ела, Вашиле, брат ми Вашил го викат. Вашиле, скоро. Кой? Човек има. И он сега ще он има таква пушка. До ума. Я. Я забрави пушката от страх и избега. Брешо ево? А ще пушката. Да му дам пушката, господин Постоле? Кажете, верна е ва работа или не е верна. Ако е верна, сега ки го застрелям тук като куче. Кажете, 2 души. Кажете, бре. Търпи, малца Постоле. Тя би ми работа. Кажете, бре, 2 души. Запали цигарата, Джано. Има време. Кема просто ще шо? Просто да му. Да ти я дам пушката? Постоле?
Кой издаде моята чата, Маре? Танас велиш ней. Момите ти е леса. Тогава кой? Кой? Шо му кажа на Велибек? Шо му кажа вторникът? Маре, ти си издатницата. Ти си. Сатър. Сатър. Аз не знаех, че тато ти от селото минати от вторник. И аз бях на чифликът на Вели Пеливан. От вечерта на неделята до средата. Каже, бре, Танасе, каже, ке ме заносят, ке ми останат децата без майка. Каже, бре. И шо да кажа? Ме виде там към мене или не, ме виде мене. Еми, те видех. Кажи, шо виде. Шо виде? Еми ги видех, там къде се чифтосуя с обегот. Верна е ва работа? Верна е работа. Оти. Моят човек или човек от колко години имаше с тебе отдано, господин Постол. Прав другар ти беше. Арно, ма кога 30 души твои четници там ги отепа. И моят Илия за них там го отепа. Ти шо велиш? Ашко от Сулна Илия, много герой. Покажа пред турците Илия. Арно, ама Илия си отиде. Пък аз останах сал с две ръце и с две деца. И за мене шо? Сатър за тебе. Ке изколиш цяло село организация за едно дупе цървило. Со цървило и белило на мъжано. 25 стапа на голо. Бая много, бе. Шо кажа? Бая много. Гарно. 10 кюски. 10 кюски на голо. Съдадат при турците! Оти турците пари имат! А нас не бъде волски! Марш! Курви, курветини, курви со курвици, гюленди, рокнати стомни. Штерио! Другата неделя ќе додам. И вие татковци со татковци. Ваја неделя не. Другата неделя ќе додам. Од тие не една мама да не најдам. Сите да бъдат со мъжени. Сите до една. Сите до една. Та неделя е велики запус. Шо кажа? Ярно,